конспиративните теории проектът Филаделфия е един от най-силните аргументи, че американски военни са провеждали опити, останали скрити за човечеството. Концепцията на проекта е била чрез специална технология да се направи кораб невидим за хитлеристките радари. Участие в Филаделфия взимат великите посветени Алберт Айнщайн и Никола Тесла. Първият разработва теоретичната част, а втория – техническото изпълнение на проекта. На 22 юли 1943 година корабът Елдрич изчезва от хоризонта почти изцяло, като само лека мъгла маркира очертанията му. Най-смелите предположения твърдят, че е телепортиран в друго измерение. Малко преди смъртта си Айнщайн, а и Тесла унищожават част от трудовете си по това и други открития. Здравейте и добре дошли, професор Филипов. Здравейте. Една огромна енигма витае повече от 70 години, като че ли в пространството. Вашия прочит какъв е? Вижте, това според мен не е измислена такава легенда, тъй като последните години, когато говорим с вас тук за разсекретени документи американски за зона 51, за НЛО, ние виждаме, че излизат много истини и до голяма степен може да се каже, че американското правителство и особено службите са доста лъжливи овчарчета. Тоест, с времето се разбира, че всички тези неща са ставали, просто те дълбоко са били засконспирирани. Проектът Филаделфия не е нещо много ново, когато е възложен на Айнщайн и Тесла, тъй като 1600-та година един математик Ферма, не Енрико Ферми, а Ферма, така начената теорема на Ферма, която е известна с нейната награда А на Ента плюс Б на Ента равно С на Ента, тя до момента не е доказана и не са взети парите, защото той остава огромна награда за нея. Но той изказва една такава хипотеза, че ако около едно тяло се създаде силно поле, той не е имал понятието още поле преди, но силно обвивка с нещо, то може да се направи то да стане невидимо за хората, да се светлината вълни да заобиколят тялото. Тая идея е просто изпусната с годините, тъй като явно не е могло да се създаде такова поле и така нататък. Алберт Айнщайн, ние сме говорили вече, искам да ви кажа, че и много често ще говорим, защото тая година се навършват 100 години от обща теория на относителността, 16-та година е завършена от него, той с неговото уравнение доказва, че ако имате силно енергийно поле, вие може да изкривите пространството и времето и обекта, който се намира там, да стане невидим или да изчезне от мястото, да се пробие пространството и времето. Проблемът е бил точно такъв, че трябва му е силен енергетичен източник, и тогава Тесла е човека, който е могъл да осигури такова силно електромагнитно поле. И Тесла е привлечен като технически изпълнител на тази задача. Идеята е била много фантастична за времето си, но тя е ставала реално, може да се осъществи реално, въпреки че и Тесла и Айнщайн не са знаели последствията от този експеримент. Значи много често Айнщайн е бил малко така наивен в тези си изпълнение, тъй като Айнщайн така е подписал и проекта за атомната бомба, след това се е хванал за главата, той е станал един от водещите учени, който се е борил срещу атомната бомба, разбирайки какво е подписал. По същия начин той се хваща за този проект, без да знае, че какво ще стане с този кораб и с хората. Проектът започва 1942 година и когато Тесла разбира, че на кораба ще има живи хора, екипаж, той се оттегля. Значи не е верно, че той играе до края. Значи той се оттегля 1942 година и на неговото място е привлечен Ноуман математик, който трябвало да довърши работата на Тесла. Тесла почива, както всички знаят, януари месец 1943 година по много загадъчни обстоятелства. По всяка вероятност, може би защото е знал много детайли около този проект. Тесла е бил шокиран от това, че ще има живи хора на кораба, тъй като той
до момента е знаел, че тази силно енергетично поле, което той предлага, не се знае как ще повлияят на живата материя и на хората. Професор Филипов, но по това време, като цяло науката, дали е била във възможност да даде такива решения за дематериализацията и отново материализация на... Никой нищо не е знал. Значи искам да ви кажа, че нищо не се е знал какво ще стане. Значи, взима се уравнението на Айнщайн, което е тепърва, още не се е знаело. Значи, ние и до момента много от нещата, свързани с общата теория на относителността, изчистваме, защото ние в момента не знаем как се пробива пространството, как се правят така наречените wormholes, така наречените картичени дупки в пространството, как се правят тези портали, които евентуално съществуват. Единствено се е знаело, че ако имаме силен енергетичен източник, ние можем да изкривяме пространството. И понеже войната е притискала военните, те са решили да направят този рисков експеримент. Сега война тече. Знаете, че по време на войната и техниката, и хората, всичкото са били силно обезценени. И се прави този експеримент, защото трябва тогава германската армия много лесно е потапяла всички кораби и с техните подводници. Голям е бил проблема. И от тази гледна точка... Стоп! Подводниците не си ли служат с сонари? Точно така. Те их служат. Е, как ние го правим, не видим този кораб? За очите само, за сетивата, за сонарната техника? Вижте, звуковата вълна, сонара работи с звукови вълни. Той не работи с електромагнитни вълни. Значи радарите, които засичат корабите отгоре, те ги засичат с електромагнитни вълни. Тоест, идеята е била да се направи поле около този кораб, което да ги направи, да го направи невидим. Значи ние в момента вече има такива технологии, които се използва самолети и така нататък, които самолети се правят вече по този начин невидими. По всяка вероятност и НЛО-тата използват тая технология, когато се защищават от атаки на наши военни на самолети и така нататък, защото те стрелят нашите военни, обаче летящите чини въобще не са поразени. Явно има тая технология. Но тогава не се е знало какво ще стане. Тогава не е имало, може би, Розуел 46-та. Точно така. Не е станало още. И първи експеримент, който се прави, той е лятото на 43-та година, вече Тесла не играе. Фактически корабът изчезва за няколко часа, включва се генератора и след 2 часа се появява на същото място. Това е първи експеримент. Втори експеримент, който обаче се прави, есента на 43-та година, става чудото, което става именно преместване в пространството и времето. Кораба въобще изчезва от залива и се появява на 600 км от това място. Тоест в друго място в пространство и време. Всичко това е засекретено. Всичките тия неща. Екипажа, който е бил свален от кораба, значи първи експеримент, който той изчезва за няколко часа, екипажа е бил силно дезориентиран, но е бил все още жив. Няма е такива щети. Но втори експеримент, който октомври месец се провежда, хората половината са били изгорени, екипажа, другите са били в вече умствено увредени и много малко са били живи. Значи има няколко души, които са успели да скочат от корабите и така нататък, кораба, за да се спасат и те фактически след това са били свидетели за този експеримент. Някъде прочетах, че има хора, които са застинали между метала. Не само застинали, значи някои хора са останали в такава стойка, както са били, т.е. като препарирани. Но те са мъртви. Значи, оказва се обаче, че някои от тях не са след известно време са се свестили. Но някой просто това премесване в пространството и времето е станало просто хората са загубили времето. Ето това е станал ефект. Айнщайн самия не е знал за това, което става. И той всичко това го описва, според мене, в неговите трудове, които след това той малко преди смъртта си ги изгаря. Затова ние не знаем неговите изчисления и така нататък. Само отделни записки, които са останали от Айнщайн, се знае, че той е правил изчисления и анализ на това, което е станало с Филаделфия, в експеримента Филаделфия. Значи това нещо след време, аз мисля, че и сега се правят експерименти, вече с отново се правят експерименти, защото това, явно тая технология е съхранена някъде в архивите на военните. Но това е фактически едно от нещата, които ние сега разбираме, че чрез силно поле ние можем да създадем дупка в пространството и времето. Това не е да пренесете едно тяло
от едно място на друго, както например в квантова механика да пренесете, да стане така начината пренасене в пространството от частица в частица. Mm-hmm. Това е фактически дупка в пространството, където вие може да отворите пространството, да отидете някъде, но ако това пространство се затвори, вие няма да се върнете. Но тези, които имат технологията да отварят и затварят пространството, могат да пътуват в него. Точно така. Значи ние предполагаме, че извънземните или НЛО, които летат около нас, решавайки проблема с така начинното ограничение скоростта на светлината, те фактически пресичат пространството и времето чрез такъв елемент. Ако ползват тая технология. Аз съм казвал тук, че пространството и времето, вие можете чрез енергия или чрез маса да съберете две точки от пространството и вместо да пътувате между двете точки, вие да направо мигновено да сте от едното място в другото. Това е фактически Айнщайн, Розуел, Падолски. Това е ефекта, който те са го намерили. И това е нещото, което фактически Айнщайн до сега се счита, че това е може би бъдещето на нашите космически полети. Сега в НАСА се прави така начин експеримент за деформация на пространството и времето. Сега с откриването на гравитационните вълни, ние можем евентуално да установиме и как това пространство и време можем да му влияем. Защото гравитационните вълни, това е ефект на влияние. Защото това е фактически, представете си една плоскост и вие в момента можете да я правите като на вълни. И да правите, да сърфирате фактически по тези вълни, да използвате именно деформацията на пространството и времето чрез гравитацията. А гравитацията ние считаме, че това е топология, това е изкривяване на пространство. Значи, за разлика от другите полета, които ние в момента използваме, това в момента поле се е свързано с пространството и времето. И ето този ефект, Айнщайн тогава не са го съобразили, че те могат да пробият пространството и времето и вместо да направят обекта невидим, те фактически са го пренесли от едно място в друго. Къде е грешката тук? Грешката е в това, че се тръгва без да се знае крайния ефект. Грешката е това. Значи аз отново ще повторя. И с атомната бомба стана така. Опенхаймер създавал атомната бомба, без да знае, че последствията от ядрения взрив ще бъдат толкова грандиозни, че ние след това не можем да се оправим. Защото не напразно в момента има въздържание от ядрена война. Защото всички знаят, че едно попадение на ядрена бомба, остатъчната радиация ще направи тая зона неизползваема дълго време. Е, сега ние говорим за Чернобил. 30 години. 30 години от Чернобил. Да, там 30 години хората не могат да влезат. Е, какъв ще бъде смисъл да фърлите няколко атомни бомби на места и след това вие години наред да не можете да влезете в този град или в тая зона? Кому е нужна такава война? Това не се е знало тогава. А теория на относителността, обща теория на относителността, още много неща не се знаят. Тя, за разлика от квантова механика, е теоретична теория. Тя тепърва трябва да бъде експериментално потвърдена. Гравитационните вълни, които сега се откриха, до голяма степен е едно от потвържденията. Но ние не знаеме до каква степен тези гравитационни вълни съответстват на формулите на Айнщайн. Какво искате да кажете? Че науката по онова време, а може би и днес, стреля на сляп? Искам да ви кажа, че науката, за разлика от много неща, значи ние нямаме пътеводител. Значи ние вървиме, ние правим експерименти, ние откриваме. Ето ние сега в момента какво направихме? Ние говориме, например, за Вселена. Изведнъж се оказа, че тая Вселена ние не я познаваме. В един момент ние разбираме, че години наред, 100 години, нали, ние сме строили една теория, нали, за големия взрив и всичко останало. И в един момент ние разбираме, че тепърва всичко трябва да обърнем наопаки и отново да пренапишеме тая теория. Значи, ние вървиме така. Опит, грешка, опит, грешка, опит, грешка. И той е един лабиринт, да го наречем. В този лабиринт ние нямаме подсказка. Ние вървиме в Вселената е безкрайна. И затова във всичко това, което ние трупаме, чрез експерименти. Значи, аз съм повторял тук и ще го повторя още веднъж. Какво представлява физическата теория? Значи, ние имаме наблюдение, имаме експеримент, който дава данни. Ние строим една хипотеза или няколко хипотези. На база на тези хипотези, ние какво правим? Правим прогностика някаква, правим отново експеримент,
спрямо тая прогностика. И ако не се потвърдат тие прогностики, ние трябва да пренапишеме наново други хипотези. Ако се потвърдат, ние казваме, да, напипали сме пътя. И вървиме по него. И в един момент удряме на стена. Точно за тази стена искам да поговорим след паузата и ще ви задам един такъв въпрос. Не са ли учените по света едно тайно общество, което заблуждава хората със своите формули, които само те и определен кръг от хора разбират? Пауза и се връщаме обратно в студиото. Проектът Филаделфия е един от най-шокиращите в историята на американските военни. При втория тест с кораба Елдрич той изчезва изцяло от хоризонта, след като е погълнат от заслепяващо синкаво сияние. През следващите няколко минути плавателният съд е наблюдаван на стотици километри разстояние в залива Норфолк, щата Вирджиния. Най-шокиращо е откритието, че петима от членовете на Елдрич буквално са се материализирали вътре в металните конструкции на палубата. Професор Филипов, даваме ли си сметка, че може би учените по света, използвайки слабостта и незнанието на огромна маса от хора, могат да въведат заблуждение всички нас или пък да използват науката така, както на тях е угодно? Аз бих казал, това твърдение би било вярно, но не за всички учени. Значи има част от учени, които наистина злоупотребяват с незнанието на обществото и те фактически, служайки на определени, да речем, финансови кръгове, които финансират съответните изследвания, понеже аз съм говорил тук и за Рокфелер, и за руски олигарси и така нататък, които финансират такива неща, се разработват технологии, правят се изследвания, които не са до голяма степен в полза на човечеството. Но аз не бих обобщил това върху всички учени, тъй като има учени, които се опитват да популяризират науката, да свалят нивото на неграмотност на човечеството. Значи ние в момента преживяваме една доста голяма криза в цивилизацията, когато голяма част от любимата ми дума социума не разбира изследванията на учените и тази именно част, която не разбира, тя счита, че е за загуби на финансиране за техните изследвания. Именно това свеждане на науката до обществото, ограмотяване на обществото, би било полезно, защото в крайна сметка ние имаме сега в момента един голям застой в науката. Голям застой. От гледна точка на това, че тези, които дават финансиране, те не са заинтересовани от изследването на хуманните учени, а са заинтересовани от тия, които трябва да им разработят техните технологии. И ето в момента ние имаме застой в космическите изследвания, застой в физиката, застой в определени области, където именно това не се дава. Но какво да разбирам? 1942 година, Филаделфия, цял проект финансиран от военните. Да смятам ли, че военните са тези, които движат прогреса напред? Ама чакайте, аз не съм отричал такова нещо. Искам да ви кажа, че и на запад, и на изток, основните финансирания, които се правят бумовете в технологиите в науката, се правят именно на базата на военните. Какво мислите, че в момента Русия не прави бум в науката, защото има бум на военната индустрия? Всичко това, което в момента лети, хвърчи, гърми, то се прави от учени. Това, което хвърчи, гърми в Америка, се прави от учени. И ето това е, как да ви кажа, лошата страна на тези учени, които върват след Моркова, значи там, където се размахват финансовите интереси, те върват по този коридор, без да се замислят, че техните разработки отиват точно в тая цел. Казват, да, хубаво, барабар с цялата тая история, която ние правиме за масово унищожение, ние ще направим и научните открити. Сега, професор Филипов, предизвиквате ми да ви задам един такъв въпрос. Кажете ми няколко технологии за мирни цели, в чиято основа не се крият военни такива. Рентгеновите лъчи. Те случайно са открити. Да.
Ма това са случайни. Така че ние разпад на разпад на атомите. По същия начин, Жюля Кюри. Да. Нали? Също открит, но след това той е взет. Лазъра по същия начин. Той е открит, но той вече се използва в друга област. Ето ви. Значи, това са случайности и в един момент това се оказва, че много бързо се абсорбира от военните, защото те виждат това нещо златна мина. А за съжаление, учения, понеже няма достатъчно финансиране за лабораториите, те го подмамват с допълнително финансиране. И това нещо се прави навсякъде. Може би у нас не се прави, тъй като ние нямаме и военни интереси. В това студио са идвали хора, които са защитавали българските национални интереси чрез невероятни открития. Някои от тях вие ги познавате. Да не говоря за стършилите, да не говоря за оръжейните установки, правени в България. Ама чакайте... Ще добавя и космическите страни. Чакайте, ама говорим което... за минало. Да. Значи ние в момента в нашия институт имаме проект с дронове. Нали така? Да. Но това не е това, което е правено, за което вие цитирате. Значи тогава се правеше. Искам да ви кажа, че арсенал, който има проблеми там от време на време, значи той се базираше именно на научни разработки. В Министерството на отбраната имаше научно-изследователски институт, който искам да ви кажа, че не беше по-ниско на ниво от Академия на науките. Ах, как дърпате любопитството на две трети от нашите зрители, за да ви задам един въпрос, близък малко до експеримента Филаделфия. Експериментът царичи на професор Филипов. Това не е експеримент. Значи там нещата са следните. Една госпожа, Логинова, която има някаква информация, подава тази информация. Значи тази информацията беше подадена и в Българска академия на науките, и в Министерство на отбраната. И когато тази информация едва ли не се сведе до, че там може да бъде открито, не знам, за съкровища, така нататък, но да се открие някаква тайна от гледна точка на извънземна цивилизация, и тая тайна може да даде на съответните МНО служители някакъв бонус, който да те да изпреварят другите, те изолираха академията. Тоест, те изведнъж започнаха да работят сами. Така става винаги. Сега, извинявам, аз не искам да обиждам военните, но в някои моменти там сработва само козирката на фуражката. А без да се замислят какво правят и какво ще последва след това. Да се върнем малко на Филаделфия. Знак за какво е този експеримент? Това е експеримент, който аз отново ще повторя. Значи, той за пръв път потвърждава, че уравнението на Айнщайн работи. Въпреки, че крайният резултат е, нали, как се казва, отрицателен. Но той показва реално, че това нещо може да бъде направено. Аз затова повторих, казвам още веднъж, аз считам, че след Филаделфия, сега вече в секретните бази и на Русия, и на Америка, такива експерименти се правят. Тоест, вие убедено вярвате, че това наистина е проведен експеримент, а не е измислица на конспиративна теория. Не. Аз го казах в самото начало. Значи искам да ви кажа, прекалено много неща те първо ще излизат наяве. За всичко това, което ние сега говорим за разработките на военните и така нататък, на всички тези неща през годините, които ще потвърдат, че и едната и другата страна са се играли дълго време с обществото на лъжливото овчарче. Значи, много неща са крити, защото това, което се говори за Филаделфия, за този синкав облак, знаете ли, че повечето от НЛО-тата, когато се появяват и изчезват, нали, те изчезват в синкав облак. Тоест, това не е измислено. Откъде на къде ще знаят 43-та година, че синкав облак се появява около НЛО-то, когато те първа ние знаем за появата и маневрите на НЛО-тата? Значи, всичко това нещо... Ние говорихме и за тайните на ЦРУ, които дълго време са взимали, разглабили и са използвали технологиите на НЛО-то. И са ги представили като свои разработки. Това не е тайна на никой вече. Много пъти са разглабени, много неща са натрупани. Но въпреки, че оказва се, че да вземеш да откраднеш нещо,
не можеш веднага да го направиш, ако не знаеш как работи. Нали? Те първо ще трябва. И тогава се взимат учени, които трябва да раздълбаят това нещо. И целенасочено в момента се загърбва тая тематика, за да може да се представи, че едва ли не ние ги измислиме тия неща от със собствени сили, а не ги крадеме от извънземните. Оставам с впечатление, че всяка нова технология на най-висше ниво е като че ли с чужд характер, извънпланетарен характер. Нищо чудно, искам да ви кажа, че много неща са подсказки. Много неща, много учени казват, на мен ми дойде. Нали? Идеята. Тесла, вземете, Айнщайн, Нютон. Нали? Всичко това нещо. Леонардо да Винчи. Това са хора, които са получавали информация, която изпреварва с годините технологиите, които ние имаме на Земята. И след това, след време, това нещо се възстановява. Другото, което е, трябва да говорим честно. Ние не сме първата цивилизация, която на тая земя живее. Има знания, които явно ние сме ги имали, загубили и сега ги възстановяваме. Защото вземете индийските писания за това, че Вселената е възникнала от нищото, за виманите, за тези лазерни оръжия, с които са се стреляли между виманите. Откъде са знаели тези хора? Вземете пирамидите, които ние до момента не знаем какво представят като технологично съоръжение. Това са неща, които ние в крайна сметка или някой ни ги налага, ни ги ретушира, за да може ние да не ги разбереме, или ние самите го правиме, защото в крайна сметка ние просто не можем да го възстановим като технология и ние изопачаваме историята. Пишеме някаква история, която след време ще трябва да стане наясно. Професор Филипов, благодаря за участието.